Свети Валентин е един от най-големите празници на любовта в съвременния свят. Седмицата преди 14 февруари магазините пълнят рафтовете с цветя, кутии в шоколадови бомбони във формата на сърце, балони, както и купидони стрелящи стрели на любовта. Но това е отличителен празник. Това е празникът на Свети Валентин и това е съвсем различна история за любовта. В древната църква Санта Мария ин Кусин в Рим, Мансур Чиха Абу ни разказва за християнски мъченик, който проповядвал Евангелието на любовта. Тайно се женил за войници и бил безглавен заради вярата си. Martyrdom is the highest expression of love, because it's just like that of our teacher Jesus, who died out of love on the cross. This is the supreme expression to give ourselves in love to others and for others. Valentine was killed, not by his own will, but by decree of the emperor. Yet he first wanted to make this love leap forth, to bring it to light, to show that it can be lived here on this earth. Che si può viverlo su questa terra. В навечерието на празника група с поклонници от Съединените щати дойдоха да се поклонят пред мощите на светеца покровител на влюбените, сгодени двойки и щастливите бракове. Женените двойки също получиха брачна благословие, за да подновят брачните си обети. Today marks 11 years since my husband's passing, so even though he wasn't here to receive the blessing since others were renewing their wedding vows, I have in a way renewed mine internally as a dedication to him. But it was very beautiful to see the couples coming together, uniting and being with each other. It brought back memories for me. It was something truly lovely, especially in a society today where that kind of bond is so rare. Que falta mucho ese vínculo. Непоколебимата защита на таинствените бракове от страна на Свети Валентин срещу императора до смърт е мощно свидетелство. Светецът не е само вдъхновение за защита на светостта на брака, но и напомняне за истинското значение на любовта, че тя е жертвеноготовна, че може не винаги да е лесна, но че е вечна. Saint Valentine, I think it shows us by his martyrdom is that it's good to give your life for a bigger cause. And this cause is the love of God. So love is a word that's so used nowadays in so many senses that are not good, and it's good to purify this word with really good examples as the martyrs. Married couples, maybe they are not asked to give their blood immediately, but they have to give a little bit of their blood every day in order to keep the marriage, to keep the family united, and to grow in the love of each other and the love of God. Благодаря за гледането. А вие какво мислите за Свети Валентин? Напишете долу.